Хороскоп за ноември 2023 за зодия Рак. Посетете дневенхороскоп.org за подробен месечен хороскоп. Рак, ноември ви предлага уроци по баланс и автентичност. Последиците от октомврийския сезон на Скорпиона може да са разклатили приятелствата ви и да са ви подтикнали към самоанализ. Движението на Сатурн напред на 4 ноември ви призовава да оцените и да се адаптирате към еволюцията на социалните си връзки. Приятелствата се променят, изберете дали да се възстановите или да се откажете. Преминаването на Венера във Везни на 8 ноември хвърля светлина върху семейните връзки, а Меркурий в Стрелец от 9 ноември внася яснота. На 13 ноември новолунието в Скорпион нашепва за себеотдаване, помислете за нови изживявания или козметични режими. С разгръщането на оживения сезон на Стрелец от 22 ноември вашето благосъстояние заема централно място. С Марс, който зарежда с енергия атмосферата в Стрелец на 24 ноември и с енергичното пълнолуние на 27 ноември, съчетайте празненствата с грижата за себе си.